Студио 3 днес очаквайте. Коледа е близо. Да изберем заедно подаръците, забавленията и местата за празнуване. Още този петък ще подкрепим малкия семеен бизнес и сръчните занаячи. Кои културни събития привлякоха вниманието ни? Селекцията на Ивелина Кунчева за кино, литература и изкуство в Клуб Арт. В премиерното издание на рубриката «Дрескот» с Веселка Крачунова гостува модният гуру професор Любомир Стойков. За философията на бизнес облеклото и за външния вид като допълнение към целта на срещите, разговор веднага след 16. Измихте ли бидоните за киселото зеле? По стара българска традиция, ноември е месецът за най-популярната туршия. Какви продукти са ни нужни и кои са тънкостите при приготвянето, Деси Жеблянова нажива от Враждебна. Българка е новото рок-откритие на BBC. Музикалната й кариера изгрява с култовите банди Iron Maiden и Cutting Crew. С младата надежда на британската музика, с момичето, за което мечтите винаги трябва да са големи, ви срещаме в рубриката «Лица». Какво отчетоха служебните министри и как се справи кабинетът Близнашки? За свършеното и несвършеното през последните 3 месеца, за критиките и похвалите веднага след 17.30. Темите в предаването коментирайте и в страницата ни във Facebook. Студио 3. Всекиделник. Точно в 3 по канал 3.